75 години професионално образование в община Мездра. Дълъг път, изпълнен с много труд и сбъднати мечти. За вас, седмокласници, професионална гимназия Васил Левски Мездра обявява прием в 2 желани професии за новата 2023-2024 учебна година. Професия техник по железопътна техника със специалност локомотиви и вагони се реализира съвместно с БДЖ Пътнически превози ЕООД и е със срок на обучение 5 години в дуална форма. Обучение чрез работа в реална работна среда и разширено изучаване на английски език. За първи път в Северозападна България се разкрива възможността за обучение по професия организатор по експлоатация на железопътната инфраструктура със специалност ръководител движение. Обучението ще се реализира в съвместно партньорство с Национална компания железопътна инфраструктура и е със срок на обучение 5 години с разширено изучаване на английски език в дневна форма на обучение. Пред вас, родители на седмокласници, гарантираме за вашите деца качествена образователна услуга в съвременни класни стаи. Модерни лаборатории, реновирани спортни съоръжения, нова фитнес зала и уютна библиотека. В училището се изплаща максимално разрешената сума за месечна стипендия на учениците с високи резултати в учебния процес. Всеки ученик в дуална форма на обучение има възможността да участва в стипендианската програма на БДЖ Пътнически превози, като месечната стипендия надхвърля 250 лева. При желание всеки ученик получава безплатно обучение за шофьорска книжка категория Б. Ние сме горди с нашите партньори Холдинг БДЖ, Национална компания железопътна инфраструктура, Цветина ЕООД Мездра, Линейно кабелно строителство Мездра, Юнивас. Заедно с тях гарантираме, че Учим тук, за да сме успешни цял живот.